Мерки за овладяване на постоянното поскъпване на водата в Разград бяха предложени в края на миналата седмица. Знаете, преди дни в ефира на Твоя ден хората се оплакаха, че плащат най-скъпата вода в страната, качеството на услугата е ниско, а загубите по водопреносната мрежа големи. Областният управител на Разград вече е провел разговори с собственици на кладенци, които да бъдат предоставени за обществено ползване. Кога и как се очаква да се реализира тази идея? Направени ли са вече първите стъпки за това? Наталия Йорданова ще ни разкаже сега. Наталия, здравей! Лора, здравей! С областния управител Владимир Димитров съм пред сградата на водоснабдителното дружество. Преди да започнем разговора, искам само да уточня това, което стана ясно след доста прояви на недоволство от страна на хората, живеещи в Разград. Причината, една от причините за скъпата вода, това е, че тя се доставя на от около 100 км от помпени станции, които са на брега на Дунав. Така че това е една от причините за оскъпяване на водата, но тук при нас не дойде управителя на ВИК, за да можем пък с него да уточним дали има и повишение на заплатите на служителите, които също да са част от това, което формира цената. Но така към областния управител, господин Димитров, добро утро първо. Добро утро, здравейте. Три кладенеца, които са на частна територия в индустриален парк, биха могли да дадат една така глътка въздух за водоснабдителната система на града. Първо обаче да ни кажете, водата в тези кладенци изследвана ли и питейна ли е тя? Да, последно преди година е изследвана водата в Германия. Сега сме уверени от управител на фирмата, на чието имот са кладенците, госпожа Лалева, че ще има пълно съдействие. Ходихме на инспекция с управител на ВИК Дунав, видяхме водоизточниците. Запознахме и министъра, и заместник министъра, като бяха предната седмица на посещение в Разград. Имахме много така добър разговор. Насочиха ни как по-бързо може да стане всичко. Ще има ли, да, това ще да ви кажа, административни пречки, процедури, които трябва да се преодоляват за включването на тези кладенци към система? Има процеси, но хубавото е, че са регистрирани като кладенци и ще бъде кратък срока, за да могат да влязат в експлоатация. Какво трябва да се направи, за да могат да влязат в експлоатация? Вече ВИК дружеството трябва да технически да напише документация, която да ги прати към министерствата и вече да се изгради система, или как да кажа, да се свържи с централната водопроводна мрежа. Необходимо ли е тип инфраструктура да бъде направена помпена станция или пък довеждаща или отвеждаща такава система? Да, на всеки кладенец по изискване трябва да има помпена помпа, която да смучи водата и да се изгради нещо като къщичка или нещо подобно, как да кажеш, да може да я предпазва. Хубавото е на частен имот, че се охранява и спестява доста други дейности. Изчислявали ли сте какъв е дебита на тези кладенци и доколко биха могли да помогнат за това тя водата няма да спадне като цена в Разград, но поне да не се повишава за напред? Не съм специалист точно в тази дейност. Не знам точно колко дебити, колко литра в секунда би им помогнало. При всички положения ще е плюс. Основният проблем на Разград е, че канализацията е стара. Над 69% се губи по трасето. Затова е нужна и консолидация на ВИК дружествата, които да са възползвани от евросредства, да имаме воден цикъл и тези загуби да изчезнат и така рязко да падне цената на водата. А това, което предвиждате, освен тези три кладенеца, разбирам, че има и още такива, които също биха могли да присъедините към тази ваша идея за проектиране и включване в системата. Там проведени ли са разговори? Водим разговори. Те първа тази седмица ще отидем да обходим и тях. Те са долу-горе пак в същата промишлена зона. На времето са правени за консервени комбинати, за хлебозаводи. Ще видим качеството на тези кладенци и какъв е дебита допълнително. Да ги присъединим. Възможно, като тръгнем да правим нещо, ако може да обединим 5-6 кладенеца, немалка част от града ще бъде захранен. Чудесно звучи, обаче сроковете какви биха били те? Последно говорихме, че ако са, както тези, ако са регистрирани някога, има някаква документация, за 2 месеца, 3, може би ще може да се изготви всичко. Надяваме се на пролет да може да присъединим поне тези 3 кладенеца. И тогава, дали бихте могли да получите уверението на дружеството, което е водоснабдяване Дунав, че няма да иска от КЕВР повишаване на водата? И това не мога да кажа. Надяваме се. Целта е да всички
в града да ги ползваме по-евтина вода. Благодаря много на областния управител на област Разград. А до напролет, значи това е, може би, оптимистичният срок, в който се очаква градът да има и допълнителни водоизточници. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. За това включване продължаваме да следим какво се случва в Разград. А междувременно